Здравейте, аз съм Bulgarian The Magic и днес ще представя една техника, която се казва False Triple Cut, така ще наречем. Може някой да са виждали, и аз не съм гледал, но видях, че и в YouTube има. И реших да я направя, но аз по-скоро се измислих, но не знаех, че има в YouTube и видях заглавието как се казва всъщност и така ще я наречем. Ще се казва False Triple Cut. И както видяхте, допреди малко го правих, но сега ще го направя отново. Ето така, малко по-бързичко. Това също е фалшиво разбъркване, да си помислите, че е някакво истинско пълно фалшиво разбъркване. Ето, така. И нека пристъпим към инструкциите. За да разбъркаме картите. Тук се прави техниката, се бутам, техника и трик. Ето как се прави. Ето така. Хващаме тестето за Biddle Grip. Който не знае какво означава Biddle Grip, това е хващане на тестето в самия край. Ето. Край малко и хващане на тестето в ето тук. Самия край, който не знае какво е Biddle Grip. Ще има клип и за Biddle Grip и за някои други неща. И ще се надявам да ви харесват тези техники. И ето описанието. Отново хващаме за Biddle Grip, както вече казах. Ето Biddle Grip тук, в края на тестето. И правим един swing cut с палеца. И взимаме с лявата си ръка, стига ако не сте левичар, тогава взимате с дясната си. И сега тук е доста важно да запомните, че когато трябва да правите две неща едновременно. Ето така, отделяте, обръщате и приближавате, даже те са три. Не са две, а три неща едновременно. Ето. С тази ръка, как става обръщането, е много просто. Просто придърпваме с палеца. Ето, може и директно е така да го направите. Ето колко бързо изглежда. Ето, отделяме, просто бутаме, пак отделяме, хващаме това тесте с безименния, правим един swing cut, хващаме тестето, пакета карти, който сме взели, после издърпваме и то да сме го хванали така. Променяме захвата. Сваляме си палеца на линия горе и го сваляме долу и правим едно ветрило с една ръка. После събираме и слагаме отгоре. Ето отново ще го направя. Така. Променяме захвата и ветрило с една ръка и пускаме. Swing cut. Деляме, обръщаме, swing cut, безименния пръст, swing cut, пускаме, промяна на захвата, ветрило с една ръка и слагаме отгоре. Надявам се да ви е харесал този клип. За още такива харесвайте страницата ми във Facebook и се абонирайте. Довиждане!